Здравейте, потребители на YouTube, здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Васето, БГ. Сега сме в някакъв си Withercraft PvP, нов сервер. По-късно ще ви покажа спаунове, ларпове и такива глупости, защото този клип го правя за трети или четвърти път и ми втръсна да ходя насам натам. Така че направо ще започнем с къщата. С сервера, да. Който ще билдна сега. Така. Сервер е хубав, да ви кажем. Само че има малко странен спаун. Не ми харесва особено. Иначе като изцяло е свестен. Това мисля, че е хостера. Или може да се бъркам нещо. Ария, почваме. Я само да видя колко е голяма тази спланина. О, има си история тук. А да, най-готиното в сервера, че има Марк Фрик. Тъсите ми. Общо защо не е така скинал? Шибане, просто така е. Какво се прави? Код такова. Найс, бе. Който това си подлявам, пращат тъпа. Маликъв мързал на фана. Добре, ще спра клипа и като завърши от дупката, само да изкопая, ще го пусна. Тук сме, завърших най-накрая тази тъпа дупка. Виждате, бая време копах, тази ми е трета кирка. Събрахме горе-долу 6 стака каблстоун. Това ако чуете защо съм го правил тия кадръмени камъни, защо съм ги слагал тук, то е защото копах въглеща. Да си направим един чиш, защото ми втръсна да ги носа по мене само. Ходи горе, бе. Айде да почнем от завеждането. Да, не е много красиво на пръв поглед, ама сега би трябвало да го направим такова. Да почнем от врата. А той... Да почваме... Значи не е тук. Знаеш, че ще ми трябва да брат двама. Нали съм аз един. Да видим как ще получи. Каква бе? Бъгнаха ми контролите. Така прави се.
знаете, това ми е първи клип. Въобще, за първ път снимам. Така че не се очудете, ако сгафя някъде. По-точно, ако се усера някъде. Не се получи много хубаво, макар и... Сега... Какво ще правим? Мяря, почвам сценарата. Това е верно и трябва да купая още. Мали омразна ми това купаене. Купай тук, купай там. Тук. Чай малко са. Получава се, добре. Доста добре. Поне според мен. What the fuck, и тук ли не съм купала? Добре, като спра клипа след около 15-20 минути някъде. В коментарите давайте идеи какво да правя още, как да го направя, ако нещо не ви харесва да го оправя. Това трябваше да е вътре. Мали мразя ги тия стени. Трябваше да си направя една проста къщичка навънка. И тук се мъча. Сега ако ми трябва точки за рез, направо ще се гръмна. Така че да знаете, другия епизод може да сме в друг сървър. Да, сега ще трябва хлозо дърво. На много хубаво място е обаче къщата. Да, сигурно днеска вечерта или утре сутрин ще правя една поредица с един пак приятел. Преди имах моят канал. Колко ще е дълга тази поредица, не знам. Добре, май то... Не, няма да стигна, но горе-долу за половината. Тази клавиатура много щрака е. Оф, и тук са. Мали насекъде. Чакал. Добре, спирам клипа за последно.
ми втръсна да го такова, да копая само. Като го направя, ще го пусна. И отново съм тук. Най-накрая изкопах тия глупости. Добре, то след че тук трябва да сложа турчо след малко. Пуснахте бати кефа. Един чакъл ще ме прибие. Буквално ще ме прибие. Какво ще седа? Какво съм виновен на тоя и изведнъж пада върху мене. Нищо не съм направил. И пак ми свърши дървото. Ужас. Ари по-бързо, защото ме страх от тия глупости, да те сега ще излезнат. Его е. Те патьордата, бе! Крипър глупости! What the fuck, бе? Да, бе, баш във врата. Ма не се изрод. Не ми е сад от тебе. Човек не може да си изкопае дървото на спокойствие. Аз това си изкопае. Да се изсече. Дано не излезне още нещо. А пък и да излезне, това почти съм подготвен. Всяко нещо да ме убие ли? Бегай към хълмето. Добре, на къв ми беше. Изчезвай, бе. Бати, сега остава да съм си затрил къщата. What the fuck? Що не са на холм? Що съм тъп? Що? Ето. И сега... Майче, този епизод само ще билдвам. Даже няма да го свърша. Няма да свърша обзавеждането до края на епизода. Пак не ми стига дървото. Да, и пак трябва хора да бият тия глупости. А не то пътащата така. Айде ти, бе. Аре, бе, изрод. 2 в 1. Не. Да. Yes, look. Да, бе, много запазен. То са от най-хубавите. Майка ти, бе. Шибам тая. Кина тебе, бе. Аре, идвайте ми. Кой е следващия? Аре, бе ти. Ти нещо се опитваш да набиеш, бе?
Добре, ще ми строшат меча, па и бронята може да ми строшат. Ева, че ми трябва барут. Ужас. Не, на 2,5 съм. Уф. Спасих се. Значи изкарах нощта. Ех, ти зомбита, крипари. Мамца, тя е! Това ще ме убие тук. Ох, добре, че имам такива умения в биенето. Иначе вече съм умрял. И пак ли ми забинета? Добре, ще пусна клипа, като ми от... И тук съм. Надявам се, че няма ми бъгва повече. Като ми бъгна нет сега. Бях излезнал от сървъра и ме бяха убили. Да съм точен. Но успях да си намеря итемите. Защото имам сет. Толкова ще трябва да стигне. Сабата не си знам къде е хомето. Пак. Добре, оня крафтинг тейбъл ще се създие така като нещо. Ору! Пак спирам клипа. Тука съм. Още път с това, ако спре, и ако ще изнерва. Аз след малко трябва клипа да спирам. Това бе? Той го пита, имаш ли къща, оня вика. Аз не говоря английски, испански. Бати тапанара. Give home, да. Добре. Тук спирам клипа за жалост. Не можахте да ми се налюбивате. Знам. Но толкова. Айде, ще се видим сигурно утре. Пак ще снимам клип. Втори. Ще почвам нова поредица. Ако ви харесал клипа, дайте палец нагоре. И по-точно лайкнете го. Ако ви хареса още повече, даже се абонирайте. Моля ви се. Добре. Айде, чао хора. Това беше от мене.